Да, скачам! Пусни аванс, брат! Пусни аванс, кепа! Пусни аванс, това огромна риба! Леле! А тук в ръката има ли риба? Не, не! Да, това те няма риба. Ма аз това му казвам, ама то зоро да такова се излагаме. Май даже нямаме мост, не. Тука или е капо, или яко риба. Видяхме патрулка, дано не ни разпитват. Първата буца. Първата буца. Давай кепа, момче. Давай кепа. Дадох ти шанс. Дадох ти шанс. Дръска първата хубава риба, се втосахме траут гейма на шит ривър. Та е голема, брат, та е голема. Още е на линията, да знаеш. Ти го служи долу, само го топи, аз ще я вкарам с него. Еми, как ще я видиш, отзад, отзад. Иди отзад, зад нея, зад нея. Тук в тази вода не имам никакъв контрол над нея. Топни кепа, бе, сложи очилата лич. Тука е, тука е. Виждаш ли къде? Тая, брат, е бати рибата. Пускам ти я, давай, ти си. Давай, да, давай, познава съм я. Гледай го пато. Топни го кепа, топни го, топни го. Или то не мога да го държиш. Кепна ли я? Пускам вътре. Уха, супер балканец. Дали не се откачи на кепа? Кепа ли се откачи, бе, чуе? Майко. Ево, ево. Значи, дадох ти шанс. Надолу има едно место. Това беше третата риба, такава 30-35 см, но се откачат заради бързата вода. Направо си е ураган, потоп, даже не знам и как кълват тия риби. Трябва да ги издебвате на места, където има затишие и където върти обратно течение. Въпреки калната и бърза вода, както видяхте, от 3 места за 30 минути 3 риби. Не знам колко видяхте, първите две, че се откачиха веднага, ама... Тук е минавал някой пипон. Ууу, та огромна, брат! Стой, стой, дръж я много ниско, не дигай, взема кепа от колата. Губенков е огромна риба, хора. Трябва да взема кепа. Дръж, майка. Къде е? Чакай, скачам. Стой, уууу, тая е тупан. Къде е, бе? Та е огромна. Няма да се кропне лесно. Пускай я. Тупалка. Това е добрия. Майко! Шаран! Да, те штрахна, бе, си имаш снимка. Ей, да си ми връщаш при мамката. Тя ми е служебка. То ми вземе теора, дед фанах на него. Мале, брат, тя е огромна. Майко, още една. Това е добрия. Не, истина просто. Дърпай. Дърпа, явно всичките са събрали там накрая. Тая е хубава също. Оградова реката. Майко, тая е по-малка ли е? Бууу, какво по-малка, брат? Пак е топалка. Не, ще чупиш въдицата, фаня, това пак е 40. Още една 40, не е истина, какво става тук. Паная. А, на воблер. Опа. Та е малко по-малка. А, пастърва е, да. Супер пастървенце! Чао! Откачи ли си? Браво, бе, тигър! А, дай, чупи! Супер рик! Дай, тая ти е малка за снимка, ти само големи ги ловиш! Браво! Топа! Втора! Я си прибера аз при мамката, че се му давам ловистите на него. Дай тук воблера. Не, барай. Връщаме рибата, тука без кеп е доста тегаво, хора. Е така малко да дживне и след това я връщам. Готова е. И кепа на обрат. Ай, чисто нова. Тая беше трофейна в мега бурните води тук. Топалка, майка. Чай, кепа, май ще ни трябва и тука, а? Тък му си помислих, че съм дебел да правя тия салта, обаче скочих като... гепард. Като нинджа. Почти кажеш, пак ми изпусна рибата. Нема изпускане. Та първата обаче беше от топалки. Има, да. Тук... кюта и мен и метър и 20.
Моля? Какво? Ти ли си? Аз съм, да. Може да се снимам. Може, да. Мерси. Айде, успех. Хубавото на градския риболов е, че сега отиваме да вземеме градски дюнери и след това продължаваме на екскурзия. Румен го фолва на екскурзия риболов. 200 евро плаща в центъра на София. 200 евро е гицването да ми вода за трофейни пастърви в градска среда. А има, има. Има ли? Има, има. Не вервах. Не вервах ти, ама. Е, тука сме. Красно село. Топ дюнерите. Саше люснеме по един тюнержи за енергия и продължаваме да видим какво ще излезе в тази мътна и яка вода. Никога не слизайте долу в коритото на тия канали, когато вали. Или когато изобщо е мрачно на Витоша, защото ще ви отнесе направо под НДК. Много е опасно. Упако! Майко мила! Дали го фанах, не? Гледай какво направи силикон. Вижте, освен воблера на Румен, има и някаква G глава, която направо я е разкъсала. Тук просто си трябва кеп или единична кука, направо я е обезобразила остата. Вижте какво я е причинила. Сега ще я спасим и ще я върнем. Хубаво балканче, по него освободихме и сега ще му зарасте раната. Иначе направо е станала на пастет. Ето. То те ако не ти дам аз при мамка, няма да фанеш. Много прав. Браво, бе! Паси звера! Дай си ми при мамката, бе! Малине, я бързе, ще ще щупиш въдица. Още една най-голямата, която хванахме до момент. Най-голямата риба, която ударихме до момент. Обаче тая няма ваден. Много хубава балканка, много хубава балканка. Тук ватко трябва да се слиза. Я чакай да мина аз. Умори я и ще я извадим. А? Карвам я навътре. Давай, давай. За малко. Чакай, че положението е лошо. Тя и тука се закачи. Сега ще я дръпна. Какво залягаш, колега? Майко! Та е 50-ка! Страшна тупалка! Та е най-голямата риба, удари на метеората. Леле. Това какъв тупане, да те штракна с те. Да те пак да ме доведеш. Да, бе, ще те доведа. Доведи ме, вземи най-хубата примамка и извади риби. Я дигни да се снимаш с нея. Да, дай, ти снимай. Я дай, покажи на какво, на какво, на какво. На служебка. На служебка. На любимите ми примамки. Пак служебните воблери. Тъкво. Абе, добре си бех тръгнал аз да си ги пукам с метеорката, фанах си две риби. Той ми я взе, от тогава риба не съм фащал, само ги дъни. Най-добрата примамка, служебното. Служебната е най-добрата. Ева. Не барай. Дай си ми при мамката. Не барай. О, удар. Направо откачи. Хиляда скока. Огромна е, обаче я хванах на единична кука без контра. Сега почнава да става интерес. Огромна буца вземе е тук. Леле. Айде. Изфърли и камола и всичко. Много хубава риба, хора, и направо като обводох, направи 10 скока. Айде сега да видим как ще извадим. А? Тръгна се завира. Не. Тръгна се завира долу под камъните. Държа я. Ето я. Румка, ой! Право като е резнак и изпарчака волата на половин метър. Той два пъти отгоре е така. Удари от стената. Стената ли удари към овът? Изобщо не се е уморила и е бая дебела риба. Не е по-голема от твоята, ама пак.
Айде, ей, ямо! И там дали ще мога да я хване, бе? Чай да видя къде отиде. Може да се наложи да слеза, обаче после дали ще излез. Ай, фон, бърз, фу. Само дръж, нищо не прави с твоите кьопавици. Мале, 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 мале. Страшен буцус. Течението е много силно и заради това рибата се усеща по-голяма, не, брат. Малка е, малка е, сравне. О-хо-хо-хо! Оу! Подивя! Подивя! Направо ще се опитам да откача, бе да я вадиме, рибата е голяма. Аре, момче! Храстите, храстите ти е завръх вече! А? Пускам я, пускам я! Давай, давай, ти си! Влезна! Самичка! Самичка влезна в кепа! Самичка влезна в кепа! Да ходиме да видиме буцата! Поснал съм аванса от тук! А? Знал му била самичка! Поза градска пастърва! Трябва да вземеме по-голям кеп, хора! О-хо-хо-хо-хо! Самичка била влезна! На батко пипонката! Мале, брата, много дебела, човек! Това е много дебела и тлъста рибка. Страшна, страшна, страшна. Чайте да сложиме в кепа, да не скочи. Най-голямата риба, която успяхме да хванем в този момент. Страшен балканец. Връщаме го преди да е умрял. Страшна балканка. Пускаме рибата обратно във водата, докато е време. Трябва да легне с този кеп, майка. Сега я оставяме малко да се живи долу във водата. И я пускаме, защото ако я пуснем веднага, течението ще я вземе. Връщаме рибка. О, жива, жива и здрава! Къде избега? Ха-ха-ха-ха-ха, е-е-е. Жива и здрава, чисто нова. Мале, каква е голема, брат. Уха, уха, глей какво става. Ей, бе, глей. Кепа на Golden Catch. Добре, пускай! Пускай сега, пускай! Пускай, бе! Абе, дай я по-насам. Майко, хва, къв е тупан, това. Вижте за какво става въпрос. Майко, гледай каква е красива. Отработената схема, а? Направо се насам. Гледай къв кеф е, човек. Опять, красавец. Много красива риба. Поредната красива риба. Докато си почиваш. Докато си оправях тук, докато не мога да си вържа и... Пусни аванс! Пусни аванс, да тая скачам! Пусни аванс, брат! Пусни аванс, кепа! Пусни аванс, това огромна риба! Леле! Казах ти, бе, пусни аванс, бе, брат! Пусни аванс, бе, това беше чудовище, бе, момче! Това беше това, къде ти казвах. Що не пусна аванса, бе? Не пуснах. Е, не си на Макс да бега? Тък му ще я скоча, майко мила! Бате, това беше е така риба. Сигурно беше 3-4 кила. Как изтървахме рибата. Това пак си я хванам. Това беше най-голямата балканка, която съм виждал на реката. Не знам дали се видя на камерата, но това беше балканка, може би 3-4 кила. И отгоре така 60-70 см. Такова чудовище. Просто трябваше да го извадим. Това щеше да бъде прекрасният завършек на това видео. За съжаление, точно преди да скоча, Румения изпусна, защото я натегна. Казах му, пускай аванса да си бега надолу, обаче рибата се откачи. Огромна, огромна. Най-голямата риба, която съм виждал с очите си на тая река. Или на този канал, както искате го наричате. Много жалко, много жалко. Патенце! Казайката ми е починала. Просто майка не може да ми пусне на EZP, аз съм 20 години старшина. И ти е шкво, ти се е щупила карта? Загубих си портфела. И виж, нарезали ми книжките, гледай. Аз съм 20 години старшина, гледай. Да. Спасявам съм човешки животи, деца вика. Скъп ми билета на гарата и исках да ям и да се взема за автобуса. Може да помогнете, бе. Колко ти трябва? Абе, към 22-23 лева. Чакай, ще е мяло човек, голям скъп кия човек. Е, вала, и колега да си минима и срам, че съм ви питал. Заповядай. Благодаря. Таман да се наям, брат. Чао, жив и здрав. Бъдете благословени. Мерси. Доброто го предавам нататък. Добре. Айде. Так, всичко. Чао. Бъдете здрави, благословени. Къде па ни намери тук? Там минавам просто.
Ай! Чао! Здравей на момчето и да кажи на него! Майко! Тая голяма бе, брат! Хванах! Стой сега, тая не трябва да изпускаме! Стой! Тука няма къде да скочи! Закачихме огромната риба, която изпуснахме преди малко. Друга огромна риба закачихме. Дай, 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 дай! Този път не я изтървавай, момче! Дръж я, дръж я, мале! Американец, не, балканка, огромна балканка. Огромна балканка. Чудесен завършек, дано да я извадим. Тая няма да легне скоро, а? Мале, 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 мале! Това е огромен тулуп, брат! Леле, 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 хора! Мале, мале, мале! Не, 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 я тръскай така. Тя ходи къде си иска, а? Стой, стой! Стой! Пусти, а не, мале! Майко! Не я дърпай, ще я следиме по течението. Точно ми е! Мале, това е най-голямата тука, която съм виждал. Пусни я сега леко. Леко я пусни назад. Брат, това няма да влезе в кепа. Това е монстър. Вътре, вътре, вътре! Фанах я. Мале, брат! Това ще щупи кеп. Леле! Леле, това е 6 кила, бе! Да си ми даваш метеора. Пусна ли сковата? Мале! Брато, аз такава риба не съм виждал тука, бе, брат! Леле, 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 леле! Стига! Оу! Човек! Леле, леле, леле! Връщаме рибата бързо обратно да не умре! Трофейк! Няма какво да я мерим! Чакаме я да се съживи, затова не я пускаме да не изпадне надолу и да умре, да знаеме къде е. Ето я съживява се, готова е, тръгва рибата, мисля, че вече се държи сама. Не, още е слаба, още е слаба, хора, изморила се, сега като тръгне напред самичка, тогава ще й пусна и кеп. Най-голямата, ето я тръгва, тръгва, гледайте, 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 тръгне си сама. Ето я тръгва си сама, я е зумни, зумни. Майко, това е риба 2-3 кила, хора. Няма такава балканка. А предишната, която изпуснахме, беше още по-голяма. Ма трябваше да те остава да си седиш, да си сека изкъпал 5 пъти до сега. И да си депресия левел 100. Абе, остави на жената 5 лева отгоре, напълни рафта. Има имен ден, един бомбон не черпи. Гледай, даже и това не го маркира жената. А, това маркира ли го, да? Е, това. Аз ти казвам, опасен. Що си го бе стиснал. Значи, ако сме извадили, колко сме извадили? 10 риби да сме извадили извън водата, още 20 поне сме изтървали. Днеска беше мазал. Голема, голема. И една може би беше по-голяма, според мен беше по-голяма от тази човек. Да, това беше такава риба на огоста, мога да се завиди за такава риба. Това беше прасе. Жалко, че не можахме хубаво да ви я покажем, но бързахме да не умре, ама ще я фанеме следващия път. Ай! Twitch Fishing Shop-а може да намерите над 50 дизайна рибарски тениски, както мъжки, така и... Цветовете са черни, бели, и сиви, може да ги намерите на twitchfishing.com.